400 точки. Ангели, качамаки, зурна и барабани, ама искам оригинално качество. Яко! И така поздрави за шпикера специално! И така идват 5 точки от сестрата специално да продължава само за даруващите и за малко семейство. За шпикера! И така, колеги, моля за внимание! Пристигат от Асия още 5 точки да продължава ключека само за шпикера, за сестрата и за всички гости. И за неговата съпруга да продължава